Обществената сграда за нуждите на хората в село Паницово вече е факт. Лентата на новата придобивка прерязаха кметът на община Несебър Николай Димитров, неговият колега Виктор Борисов, кметският наместник Петранка Кръстева и Динко Войнов, началник на отдел инвеститорски контрол. Тържествен водосвет отслужи отец Йордан от Обзор. Кметът на Несебър пожела новата придобивка да бъде използвана активно и с нея да са свързани само положителни емоции. Той информира, че предстоят ремонтни дейности в селото, както и в съседните населени места, които ще започнат в най-скоро време. Градоначалникът заяви, че общинска администрация се стреми да отделя средства за нуждите на всички съставни селища. Кметският наместник Петранка Кръстева не пропусна да благодари на ръководството на общината и лично на кмета Николай Димитров за усилията в подобряване живота на хората. Новата придобивка е едноетажна сграда с площ от 134 квадратни метра и е разположена в близост до кметството в населеното място. Тя е изградена със средства от общинският бюджет по желание на жителите на Паницово.